Заповядайте днес. Добър ден, кучики! Честит празник! Днес и добре дошли. Честит празник от мене, нося парички да ти е пълна годината. А пък аз се нося съчки да ти пълен двора с пиленца, с погощици, с куйченца. Съчките да клякаш там. Айде, клеклете тук. Айде, да се бъде добри така. Браво! Дано в този дом само здраве, береке да има. Всичко да е на хубаво. Ето, давай крови. Аз ще ви подам по едно яйце Да имаме пилета. да имате пилета, да го чупите на Коледа, да видите какъв ти е късмета. Дай Боже добър ден, дай Боже. На мене няма ли да дадеш? Ти няма ли да клекаш? Ще клека. Ето, клекна. Заповедай да видиш на бъдни вечер какъв ще ти е късмета. Пълен ще е. Ето и монети нося, чакай да сложа на трапезата да ти е пълна годината. Къде да се почерпи? Айде, заповедайте да се почерпите, да има всичко, всекакъв берекет.